Днес в Healthy Morning ще си говорим за Mahama Life School. Казвам добро утро на двете прекрасни дами, които са в моето студио. Мая Бонева, основател на центъра, и Ани Великова, която е човек с много интересна история. Тя е преминала през всичко в Mahama и в момента се обучава за лайф коуч и е първият човек, който всеки от нас, прекрачил прага на Mahama Life School, вижда. Здравейте, дами! Изключително ми е приятно, че сте в моето студио, защото освен, че това, което правите е позитивно и помага на нас хората, самите вие като излъчване сте достатъчно позитивни и усмихнати. Радвам се, че сте при мен. Но искам за мен също... Поразрових се в мрежите, за да разбера какво значи Mahama, защото ми беше много интересно и попаднах на следното нещо. Вие ще кажете дали то е правилно и коректно. Внимателен, щедър, приятелски, променлив, темпераментен. Това ли е всичко, което включва Mahama, или има и още нещо? Всичко това, което изредихте, плюс малко част от личната история на Мая и на центъра и на метода Mahama. Преди много години, 20 може би, индийски учител, с който аз имах честта да се срещна, раздаваше лична мантра на всеки един от участниците в семинара. Но когато стигна до мен, не можа да ми даде такава лична мантра и ми каза нещо, което в последствие години по-късно аз пък прочетох в една книга на Карл Кастанеда, което е, че едно нещо го владееш тогава, когато знаеш истинското му име. И до ден днешни в практиките на Mahama ние много често искаме да назовем проблема, да назовем емоцията, за да можем да се справим с него. И тогава той ми каза така: аз не знам каква е твоята мантра, но знам кое е твоето име. И твоето име е Mahama. Години след това аз почнах да търся какво е това Mahama. Намирала съм го на всички езици, на арабски, на индийски, на всякакви книги съм попадала и всъщност значението на това е: разголвам душата и я карам да заживее нов живот. Затова и центъра е Mahama's Life School. Значи аз те представих некоректно. Не Мая Бонева, Mahama. Точно така. Всички ме наричат Mahama и това е вече част от живота ми. А вие как попаднахте в Mahama Life School? Вашата история може би е доста интересна, защото вие минавате през всички стъпки, за да стигнете в момента до част от екипа. И за него ще си поговорим, защото видях, че той е изцяло женски, но това малко по-късно. Така е. Аз попаднах първо като клиент преди някъде 2 години. Беше малко gut feeling. От приятелка разбрах за Мая. Не ми каза много, но наистина беше усещане. Бях решила, окей, това е човека, на когото ще се обадя. И така започнах първо one-to-one сесии с Мая, в последствие с останалите терапевти в центъра. Минахме цялата програма и в един момент лично аз изпитах потребност да се обучавам и да правя това, което правят тези прекрасни дами. В същото време Мая също имаше такова усещане и желание да ме обучава и направи част от екипа и беше един много приятен синхрон между нас. И така започна всичко. Много ми е интересно. Ето, аз не съм посещавала вашия център, но със сигурност ще дойда. Защо да дойда обаче? По време на пандемията стана много ясно, аз го мисля този център от 17 години, заради това, че самата аз съм преминала паника, атаки, мигрени, неща, с които медицината не може да се справя и с някои от тях и до ден днешен не може. Наблюдавах целият този процес и си казвах, трябва да има място, където човек да се разглежда холистично. Не може да отидеш на преглед за щитовидна жлеза, да ти изпишат хормони и да смяташ, че с това нещо въпросът е приключен. Трябва работа върху съзнанието. И всичките тия години 17, в които вървяхме към това, доведоха до пандемията, където при нас настана огромен бум от хора, които няма къде да канализират, пътя не могат да видят. При кой лекар да отидат, какво е това пост-ковид синдром, заради това ли съм в депресия, тия паника атаки откъде се взеха. И всъщност въпросът ти е защо да дойдат при нас. Да дойдат, защото ние изграждаме пътя от А до Я. От това какъв е проблема, знаем как да го намерим, имаме специалисти в много сфери. Ако нямаме, знаем с кой да колаборираме, но можем да им изградим пътя и да им кажем, първо ще фиксираш това, после това, после това.
И всъщност това е картинката, която ако ти не виждаш на къде си тръгнал, никога няма да стигнеш. Започва едно лутане на всеки кръстопът, взимане на едни решения, и аз са верни, и аз са грешни. При нас е начертан този път и работи. Вярваме, че когато има желание, има и начин. Това казвате вие. Винаги ли е възможно обаче, защото хората, честно казано, се притесняват? Начин винаги има, ако ти знаеш каква е точната причина и ако знаеш точните начини, с които да се справиш. Проблема е, че ние гледаме на хората като на група, като на общност и смятаме, че имат еднакви проблеми. А една и съща паника атака има различни причини за различните хора, различно проявление при различните хора и съответно различни инструменти и механизми, с които може да повлияе. Ако един човек възприема визуално, отива на терапия, да кажем психотерапия, там е разговор, няма нищо визуално, той не възприема, чува, разбира, казва да, схващам, но никаква промяна не се случва в неговото съзнание. Тоест ние трябва да разберем първо картинката на този човек, който седи отсреща, какви са силните му страни, как възприема, каква е биохимията на мозъка му в този един момент, какви са кодовете, кой механизъм ще сработи, коя техника ще сработи. И чак след тогава можем да кажем да, има начин и той е този и този, ма не е лесен. Със сигурност не е лесен. Ние хората обикновено сме доста прагматични и искаме да правим това, което знаем. Обикновено се страхуваме от това, което не знаем. И в случая си мисля, че повечето от нашите зрители не познават това, което вие правите и най-вероятно е доста трудно да се доверят. Доверяват ли ви се всъщност и как ги карате да повярват, че това, което вие правите, то е полезно за самите тях, защото да, ние работим, изкарваме пари, за да живеем нормален, качествен живот. Ходим на лекар, защото вярваме на нашите лекари, че ще ни излекуват, но много малко обръщаме внимание на психическото си състояние, на цялото това напрежение, като се прибереш вкъщи след дългия работен ден, който понякога е 12 часа, затвориш вратата от вътрешната страна, оставаш сам със себе си и започваш да получаваш или сърцебиене, или треперене. Това е целият този стрес. Аз мисля, че когато една информация е поднесена логично и когато е поднесена на езика, който ти разбираш, т.е. ако ти разбираш визуално, ти се поднася визуално, ако разбираш от наука, ти се обяснява научно, ако намираш пример в живота на терапевта дори, ти се приближаваш към него и все по-ясно ти става в главата пъзелчето от информация и всъщност доверието става стъпка по стъпка. Обикновено хората идват при нас от любопитство, защото им е интересно. А остават, защото имат резултат. Да, и се чувстват по-добре. Да. И както споменах, вие сте само дами. Да. Сега няма какво да се лъжем. Обикновено в българското съзнание битува една максима, че когато на едно място има много дами, видиш ли, те не се разбират и започват някакви недоразумения между тях. Вие как успявате да сте така сплотени? Защото аз видях, всичките сте прекрасни, всичките сте усмихнати, всичките сте знаещи, можещи, професионалисти, наистина давате сърце и душа за това, което правите. Как се създава такъв екип? Екипа е много внимателно сглобен. Дори Ани преди малко ви разказа как нея съм я поканила да стане част от екипа. Всъщност всяка една от дамите е била или клиент мой, или се е обучавала в някакви курсове, или е имала желание да развива някакви такива качества и способности. Аз съм ги избирала 7 години. Една по една, малко по малко, с много търпение, така че да могат всичките им качества да се съчетават, а да няма конфликт между личностите. И това е също много важно при подбор на екипи. И нямаме никакви, нито веднъж не сме имали конфликтни ситуации, които да не могат да бъдат разрешени. Предполагам, че това се дължи и на, да кажа, дълбочината, в която ние сме развивали себе си през годините, начина по който обработваме егото си, когато се налага, начина по който умеем да толерираме различията си, защото ние сме много различни, много цветни, докато аз съм по-снапи коуча в отбора, този, който ще казва, не, ти ще направиш 200 коремни преси. Не изглеждаш така. Да, но е така. Докато Ани, примерно, е много деликатна, много толерантна за клиенти, които не обичат да им се казва така по-директно в лицето. Петя е много женствена, много нежна енергия. Лали също. Така че ние си имаме, да кажа, всички аспекти в една жена, която да си ги проявяваме по различен начин. Значи първите 7 години са много важни, за да се създаде идеалната жена, в случая при вас.
А какво предлагате и какви са услугите, до които могат да се докоснат хората, които ви потърсят? Аз разгледах, те наистина са много интересни. Повечето от тях аз ги познавам, защото като здравна телевизия ние сме правили теми по тях, но за нашите зрители би било интересно. Това, което могат да намерят в центъра е започване от начало. Ние се опитваме да сглобим, както ти казах, едно съвършено цяло от един човек в неговия ум, дух и тяло. И с тази цел сме комбинирали техниките, така че да работят на различните нива. Започваме с биорезонансна диагностика, като използваме един апарат на НАСА, който подава 14 000 честоти ток към твоето тяло. Съответно, по резонанса, който твоето тяло ще върне, софтуера изчислява къде имаме отклонения, в коя система, в кой орган, ако ще е в кой процес в нашето тяло. След това, ако ние там засечем някакъв проблем, да кажем с щитовидна жлеза, с надбъбречни жлези, с храносмилателните процеси или каквото и да било друго, което може да бъде основа на някакво психично състояние или настроение дори, ние ще го коригираме и с биорезонанс. След това ще включим класическа хомеопатия, която ще ни помогне много нежно, много елегантно да излезем от това състояние. След това ще навлезем с техники като NLP, невролингвистично програмиране, което е толкова грешно разбрано в нашето общество заради маркетинговата му част и заради усещането, че то е манипулация. Много ми се иска да кажа на вашите зрители, че коучинга и психологията и психотерапията и още работата върху психиката е манипулация. Тя е манипулация на съзнанието. В Махамас Лайф Скул манипулация е силна дума. Означава боравя добре с това, което мога. А когато човек борави добре със съзнанието си, друг инструмент не му трябва. Ако знае кога да го приспи, кога да замълчи, кога да го слуша, всичко ще бъде наред. Решенията му ще бъдат верни. Тук аз наистина те подкрепям, защото много от заболяванията ние сме си говорили с лекари, специалисти, медицински лица, които казват, че много често проблема, здравословния, се корени именно в съзнанието, особено при по-тежките случаи на онкозаболявания, тези, които наистина човек и диагнозата ти изпадаш в шок и наистина психиката е много важна. Иска ми се обаче, аз съм чувала за астрология, чувала съм за нумерология, но при вас има нещо, което е по-интересно. Коучинг астрология и коучинг нумерология. Да вземем за пример, че Ани ни е клиент. Аз не я познавам, тя идва за първи път. Имаме два пътя. Единият път, който е стандартният път на терапевта, е да говори с нея 2-3 месеца, 4, докато разбере всичко, което му е важно за нея. За да разбере къде са пресечните точки, къде е кода, както ние го наричаме проблема, който трябва да решим. При нас се случва така. Коучинг нумерологичен профил означава, че ние няма да търсим Ани кога ще се ожени, колко деца ще има. Това са също много важни въпроси. Но на нас към този момент не са ни интересни. На нас ни е интересно какви са силните страни, които са и дадени към момента на нейното раждане и какви са уроците, които този живот изисква от нея. Ползваме human design малко, ползваме всички техники, които са ни възможни. Коучинг астрологията се фокусира върху 6 или 8 основни центъра, сектора от нашия живот, където ние искаме да видим какво е заложено. Давам пример. Дани, който седи тук срещу нас, например е тройка по нумерологията, което означава, че е много творчески настроен човек. Той трябва да прави с ръцете си неща, трябва да излиза нещо, което той ражда всеки ден. Само, че Дани е счетоводител. За мен като коуч това веднага е аларма, че ти не си на мястото. И оттам започваме най-вероятно, извинявай, че те прекъсвам, той не е и щастлив с това, което прави. Това. И когато клиента дойде, в 99% от случаите не знае какъв е проблема. Той казва, чувствам се така и така, но не знам защо. Ние през коучинг нумерологията и коучинг астрологията веднага виждаме къде са уния конфликтни точки, в които трябва да поровим. Може да се окаже по-нататък в неговия хороскоп и чарт, че има причини той да бъде точно това. Въпреки че има конфликт. Но ние трябва да ги намерим първо тия конфликтни точки, след което да си ги докажем с още 5 невролингвистични теста, които са задължителни в Махамас Лайф Скул. След това да имаме пълен хомеопатичен профил, който ни показва неговия психоемоционален в момента състояние, детството му, как е извървял, как канализира. Лали ще влезе с нейрографика да види той умее ли да си изведе емоциите извън себе си, успява ли да си ги изкомуникира. И след като и машината е завършила биорезонансната, ние имаме един
профил още на първа среща, който ни показва като екип. Ние се събираме, обсъждаме, всеки казва аз намерих тук, аз намерих тук, аз намерих тук. Сглобяваме този профил и оттам идва пътната карта. Преди да продължим, ти спомена нейрографика преди мен. Ще поговорим след малко за нея, но ще се хвана за думите ти, които току-що каза. За Дани и за тройката и неговото призвание. Добре, когато дойде такъв човек при вас, който, както казваш, ти е творческа личност, всъщност се занимава с математика и нещо коренно далечно от това, хората готови ли са и колко време им трябва, защото поне аз така си мисля, ние сме устроени по някакъв начин и чисто в съзнанието ни колко време би ни отнело да се пренастроим, за да се погледнем едва ли не отстрани, духа ни да е извън тялото, за да може да се погледнем отстрани, да направим точната оценка на себе си и да решим, че наистина това е нашия път. Много лесно се получава, когато сглобиме целият този профил и на тях им светне в главата визуално, видят на теста, там се вижда, ти го погледаш и кажеш, това ли е живота ми? Наистина ли е така? Само тази една мисъл е готова да ни стартира процеса и промяната, от която имаме нужда. И тогава те идват жадни вече. Те знаят, че ние сме ги разбрали, улучили сме проблема, знаем какво точно да направим. Идват и са жадни, искат още. И когато почнат да получават всички парченца от пъзела, се получава това да се поставя в ефекта на наблюдателя, на обсерватора, както ние го наричаме. И да започне да се харесва, може би. И да започне да се харесва. Или в случая на Дани, когато вече живота ни е напреднал, ние сме на 40, на 50, на 60. Много е трудно някой да ти каже, виж, ти си банкер, ама не е трябва да бъдеш банкер. Това няма да разреши нищо. Добре, в този момент можем ли да го променим този човек? Можем обаче да добавим в неговата професия, в неговото ежедневие творческия елемент по правилния начин, така че да балансираме нещата. И сега да се върнем на нейрографиката. Аз няма да я оставя тази тема, защото ми е интересна. Нека кажем на нашите зрители какво представлява това и с какво би ни помогнало. Нейрографиката е много модерна, нова техника, която всъщност е NLP, невролингвистично програмиране, работи с програмите в нашия мозък. Само, че, както одеве си казахме, има хора с различна сензорна система. За някои хора моите приказки ще имат огромно значение и кодовете, които аз поставям чрез думи, но за другите няма да имат ефект. Тогава идва нейрографиката, която чрез едно елементарно рисуване по специфичен начин на нейролинии изгражда нови невропатеки в нашето съзнание. Канализира, дава изход на някакви трупани емоции или кодове, които ние имаме. На някакви неща от миналото, които се натрупват и нарушават здравето, защото здравето започва на енергийно и емоционално ниво и чак тогава минава в тялото. Нейрографиката на мен ми е най-любимата техника. Mahamas Life School е създаден чрез едногодишно рисуване на нейрографики. С Ани сме рисували изключително много. Лали има много хипнотичен и нежен глас и това добавя към самия процес на творчество, така да го наречем. Цветовете са изключително важни. От това какви цветове ще подберете, как ще ги нарисувате, ние можем да си направим и изводи, освен терапевтичната част на нейрографика. Изключителен метод. На мен също ми е много любим този метод. Аз за това исках и да поговорим, но пък веднага ще ти дам моята първа обратна връзка, когато чух за този метод. Естествено, както каза, като прагматичен и практичен човек, първата ми мисъл беше, не, аз не мога да рисувам. Точно така. Да, повечето ни клиенти казват така, аз не мога да рисувам. И ти май така беше. И какво се случва? Не мога да си спомня дали. Ти не искаше да отцветяваш. Не. Така ли? Да, нямах проблем с отцветяването. На мен даже това ми беше най-любимата част. Да, казват, не мога да рисувам, но ние им казваме, че всъщност не е необходимо. Не е идеята да постигнем някаква прекрасна картина. Идеята е те да се почувстват по-добре, да освободят това, което е вътре в тях. Както каза Майя, всъщност на подсъзнателно ниво да видят, че има нови пътища, има изход, има друга гледна точка, не е само това, което досега са знаели. И той като цяло има много успокояващ ефект. И в последствие, след самата сесия, процесът продължава да тече в човек и той продължава да работи с себе си върху конкретната тема. Дори честно изникват нови теми, които в последствие отново да отработи на други сесии. Представете си колко е логично това нещо. Ти сядаш и имаш един час, в който терапевтът ти поставя твоята тема. И ти имаш един час в тишина, в
който на всяка линия ти трябва да мислиш върху това. Трябва да измислиш още едно изречение. Трябва да измислиш още един цвят. И всъщност това дава на твой мозък 60 минути. Вие не си ги взимате в деня за нищо тия 60 минути. Абсолютно. Това са твоите 60 минути, в които ти си говориш със себе си. Оттам нататък дори няма нужда от терапевт. Тя промяната започва да се случва в твоя си диалог със себе си. И на финала ми се иска да ви питам нещо, което много ми хареса, като го прочетох във вашия сайт, за фантазиите. Обикновено казваме в забързаното ежедневие, дори на децата си, което според мен е грешка. Виж уроците, спри да фантазираш, спри да се пренасяш в други светове, тук нещата стоят по този начин, така и ти трябва да се държиш така и така, фантазията няма да ти помогне с нищо. Но много се зарадвах, като видях, че всъщност не е така. Да. Нали сте го чували този израз fake it till you make it? Да. Децата как стават възрастни? Те стоят и се правят на лекари и един ден стават лекари. Стоят и се правят на родители и един ден стават родители. Един архитект, и това е метафора, при нас всичко е метафора, един архитект, за да създаде една къща, която да стане уникална, много красива, запомнена и така оценена, всъщност той къде я вижда първо? В собствения си дом. Той трябва да си я представи. Ето, виж, аз пак мисля прагматично. И това е така. Ние също билдваме нашата фантазия от нещата, които виждаме. Аз сега ще видя това зелено кресло, ще ми хареса, другия път, като завеждам офис, ще кажа, видях едно зелено кресло. Да, ние билдваме нашата фантазия от това какво виждаме. И аз това казвам, пътувайте хора, гледайте, срещайте, защото това обогатява. И когато ти го видиш в твоята глава, но дали ще е къщата, дали ще е живота ти, дали ще е мечтания ти партньор, дали ще бъде в какво се превръща детето ти един ден, когато ще порасне, ти всъщност започваш да търсиш начин да го случиш. Архитекта казва, тая къща ще бъде с такива и такива размери на толкова и толкова етажа. Добре, как да го направя? Как да го постигна? И тогава мозъка се фокусира върху как. И започва да си казва, тухли. Да, обаче с тухлите бетон. Да, обаче бетона. И в крайна сметка стига до това, което е най-доброто. И когато ти си намериш отговор на въпроса как, хубаво е преди това си отговорил на въпроса защо, но това е много дълга тема. Защо я искам тая къща? Какво ще ми донесе? Коя моя нужда задоволява? Защото понякога искаме някакви неща супер много, обаче в нашия кабинет се оказва, че ние всъщност не ги искаме. Да, това наистина е проблем на днешното време. Така че въображението, да, разбира се, оттам започва всичко. Ако ти нямаш въображение, не можеш да случиш нищо. Прекрасни дами, много ми е приятно да си говоря с вас, но за съжаление времето ми изтече. Но пък това, което разказахте, наистина така, поне мен лично много ме развълнувахте и заинтригувахте и със сигурност ще дойда при вас, за да видя в тази карта, която ще направите, дали наистина това, което правя аз в момента е моето нещо или трябва да направя нещо друго с живота си. Най-голямо удоволствие, това си е нашия колинг, така че ние работим го с кеф и ще с най-голямо удоволствие ще го направим. Много ви благодаря. Този път няма да сбъркам. Махама Мая Бонева беше мой гост, заедно с Ани Великова. Вие останете с Healthy Morning.